Джумерке. Да? Тъй, Джумерке, музака ми звънна и ми каза да отиваш при нея, за да свършиш там някаква работа. Иди. Добре, майко. Кой чука? Сармички, я кажи сега, кой чука? Ми ако е батюканчик, или ако е татин с парички. Айде да ходим да видим. Джумерка. Мама каза да дойда да ти помогна. Чакай малко, сармички. Добре, влизай. И мусакичка, аз сега с какво трябва да ти помогна? Ой, и прибери ей там. Гергенът. Мамурки, какво да ти кажа? Джумерка сега дойде тук да прибира, май там нещо прибира. Абе, че и по-добре. Майка я прати, да, защото Пенка, слугата ми, тя се взема отпуска някой да прибира. Ми извиках я, какво да правя. Да. После ще дойдеш, нали? Да. Ай, мини ми вземи едно лате, че съм много жадна. Да, муцка. Айде да видя тая какво прави, че странна ми се струва. Айди, муе. Джумерка, какво правиш? Как се справяш с прибирането? Аз вече съм готова. Айде, мусакичка, аз ще си тръгвам. Джумерке! Батюканчик. Здравей, батюканчик. Здравей, Джумерке. Аз имам да ти кажа едно нещо. Какво, батюканчик? Знам, че мусаката отвлече и разбрах, че тя е лудо влюбена в мен. Искам да ти кажа едно нещо, Джумерке. Аз вече не обичам мусака. Тогава кой обичаш, батюканчик? Тебе, Джумерке. Ти ще си моя за цял живот. А тая мусака за нищо на света няма да почна да я обичам пак. Ама мусака каза, че ако ме види пак с тебе, ще убие майка ми. И аз не мога да избера между тебе и Мала. Джумерке, дай просто да крием нашите взаимоотношения. Нека да бъдем заедно, но да крием това. Така тя няма да разбере. И хем ще бъдем заедно, хем майка ти ще е жива. Добре, но ако мусака разбере, ще съм много разочарована в тебе. Добре, няма да те разочаровам. Айде на купон ми. Айде. Водка пива, под конец корпоратива, под восточные мотивы выполняем нормативы. Водка пива, под конец корпоратива, ты уходишь так красиво, было круто, всем спасибо. Джин-тоник, я в душе такой разбойник, не поверишь, сам не верю, но джин-тоник в этом... Дай едно стори в Фейсбука да качим.
Джумерке, защо го направи? Ти си предател! Ти ми обеща нещо! Даже не ти са видяли тито, защо трябва да ме биш? Да говориш с мен, ела пред нас. Сега нямам желанието да говоря с тебе. О! Да видим Бачуканчика, кой е качил. Ново известие. Качил е стори във Фейсбук. Какво е това стори? Бачуканчик е толкова прекрасен. Каква е тази ръка, би? Но, сега как да го направя? Изобщо не мога да го намеря, кой е този. Ало. Ламурки, бе сега видя ли историята на Бачуканчик? Ела, ще го видиш, не мога да намеря каква е тая ръка. Една ръка има, ще дойде, ще ти обясня. Казал, не мога да намеря едно момиче в Фейсбука. Как да намеря момиче във Фейсбук? Благодаря, че ти дойде муцка. Трябва да намеря една. Това ли наричаш хакерство? Ей, сега ще ти покажа. Готова ли? Коя е? Джумерка! Но съм гламур. Къде са качила? Мисля, че има пчели. Този... Какви пчели? Десо. Котито. Това е сармичка. Сармичка. А в реалния живот се казва коти. Джумерке.